Здравейте на Самодийски огън! Днес празнуваме празника на България, първа пролет. Първа пролет беше на 20 март. На 18 март нашата колежка и приятелка имаше рожден ден. Честито като председател, ръководител, Нели, аз ти писах, обадих ти се. Да. Бъди жива и здрава, Благодаря. пей и разнасяй прекрасната песен. Много от момичета не се обадиха. Благодаря. Самодивски огън получаваш една прекрасна картичка, както ти си красива, като този прекрасен слънчоглед. Жив. Честит рожден ден, живота ти, бъди винаги здрави, късмет, топлина и сърце. Заповядай. От Самодивски огън получаваш плик с пари, както получават всички колежки. Получавала си пари пак. От сърце се купи нещо. Благодаря. Заповядай на Виолета, колеги, Костадинка, и баба Елена приятел. и културен Зизуа Янева Да. ще ти връчат подарък. Виолета, заповядай. Скъпа приятелка, честит рожден ден! Здравето е злато и богатство. Усмивката и спокойствието са щастие. Пожелавам ти от сърце те винаги да бъдат твоя спътник. И също с голямо желание да продължаваш да пееш още дълги години. Благодаря за хубаво. Браво, весел празник! Браво! Благодаря ти за хубавите. Скромно. Благодаря ти. Браво. Честит рожден ден. Благодаря, приятелка от сърце. Да ходим да пием кафе, да идваме да пеем и на крака да бъдем. Да, благодаря от сърце. Честит рожден ден! Да си жива и здрава, да пееш много години, да стигнеш моите години и да ги задминеш, да си жива. Много ми е приятно, че те виждам. Рожденичка, честит рожден ден! Заповядай, един подарък и баба Елена. Че си стожара на нашия клуб тук. Браво, Лавренци! Мила братовчетки, честит рожден ден. Желая ти много здраве, много щастие, дълъг живот и всичко най-хубаво в живота. Живота на Мичета след толкова години, ние сме се рода и вие знаете, бяхме разделени. Тя дойде тук, аз след нея и аз се омъжих тук. Ето, че Господ нас събра. Нели, бъди жива и здрава, радвай се на тези прекрасни подаръци. Благодарим за почерпката и на 100 години да бъдеш така, като това червило. Браво! Браво! Сега Самодивски огън ще покаже нашата артистка, както Жечка, Кумка. Много добре я знаят Бургас и България. Някакво да я представлявам. Тя е Калоянчев, Бог да го прости, и Парцалев на времето, 76-та година. Георги Парцалев е единственият артист, който му разрешиха моста. Има думата Кумка Димова, заповяда. Браво! Днес знаете, че е първа пролет. Първа пролет, деня е равен на нощта. Затова аз днес съм тук при вас, жени, защото мъжете са равни с жените. Браво! Този празник се празнува някъде навън, полята, на пикник с близки, с роднини. Подаряват се цветя, с пожелания за здраве, за обич. И вие всички сте били цветя някога. На младини, на пролет, минзухарчета, после теменушки. След това карамфили,
хризантеми. Аз сега. Никога, винаги бъдете цветя. Никога не увяхвайте. Сега по този повод ще покажа една любовна мъка. Извинявам се за празника. Лудо биле полудяло. Бела дона разцъфтя. Сбираше го дона бяла в ранна утринна роса. Събираше го, за да прикрие нейната любов. Аз ще го прочита, защото ми е такова. Лудо биле да приготви за дете си под гърди, дето с кришом носеше цяла зима, с кришом от хорските очи. Той Иван да я излъже. Нея, хубавата мома, дето сбираше момци от 100 села, а той да пристане на оная с много къщи и невя. Глупава ли беше Доно, че повярва в любовта? Лудо биле полудяло, бела Дона разцъфтя, сбираше го Дона бяла да убие любовта. Пролет. Ех, пролет, пролет. Дойдеш ли всичко полудява. Природата съживяваш. Където минеш, всичко подмладяваш. Тревички, листенца, цветенца, с багри чудни украсяваш. Птиците от юг докарваш. Кажи ми, пролет, защо човека подминаваш? Защо човек не подмладяваш? Човекът радва ти се от сърце, песни от душа ти пее. Поети стихове редят ти, баби приказки за теб разказват, на внуци палави и гриви, надявайки се на дни честити. Ала вместо благодарност и малка надежда да им даваш, надменно ги подминаваш и безвъзвратно устаряваш. Ех, пролет, пролет, защо поне малко милост към човека нямаш? Кажи ми, пролет, как да ти се радвам, като с всяко твое идване годините увеличаваш и живота ми съкръщаваш. Браво на културен устроих Зоя Янева. Сега започва най-хубавата част. Да хапнем, да пием и да се повеселим. Не ли? Казвам на здраве като ръководител и председател, на здраве на всички дами. Хапнем, да пием за първа пролет и за тебе най-важно, мене да почерпиш, да е сладък живота още 100 години на Самодийски огън. На здраве, започвайте и да хапнем. Мерси, бъди жива и здрава. Самодийски огън ще изпеят за първа пролет и за рожденичката една хубава песен Мари Дъргано Симено. Хапвайте, пивате и започва веселата част.
Така, Станка Проданова ще поздрави приятелката и колежка на Самодивски огън и целият хор с песента Георги Удова идеше ла минор. Георги Удова, Георги Удова. Както решиш, ти искаш с чаша уиски, с прегръдка. Ставайте да играете хората. Я ще отиде вселенца грейми. А, така, давай, газ, газ! Гледай сабата! Жечка е мајсторка, тя ги знаете работи. Иринки, чек, ставај ти на данци.
в ла минор, мари времето беше тъжно. Изкръщено на здраве, айде една хубава бавна песен. Специално за рождение. Къде беше да поздрави се на бавна песен? Калинка да е здрава, бак Колио, и свири едно прекрасно танго, да изиграем за първа пролет и за рожденичката Нели. Защото вино пия, пиличе домашно от Виолетка да е жива и здрава, и това от кебабчи, коли прави кеб да си хапам, да си имам и да си пия. На здраве! Айде, да ми ставай! Ерика и Коля да стане за фотограф. Айде! Едно танго ще танцуваме заедно, танго последно за нашата любов. Че любовта като сън отминава, а тангото за спомен остава. Едно танго ще танцуваме двама, танго последно за нашата любов. Че любовта като сън отминава, а тангото за спомен остава. Али чувстваш ли, че те обичам аз? И в твоите очи съм удовлюбен аз. Нима не чувстваш ли, че те обичам аз? И в твоите очи съм удовлюбен аз. Една
Една любов ще празнуваме двама, любов прекрасна за нашите мечти. Че ми рака до края остава, а мечтата за мен си ти. Една любов ще празнуваме двама, любов прекрасна за нашите мечти. Че ми рака до края остава, а мечтата за мен си ти. Нима не чувстваш ти, че те обичам аз и твоите очи. Съм удовлюбен аз. Нима не чувстваш ти, че те обичам аз и твоите очи. Съм удовлюбен аз. Браво на Коля! Сега се хапнете и се пиенете. На 28 март правим празника Ден на Тракия. Благодаря.